Снимок-то газета. Не сыграем. Să probleme. Zavărtim cu... Nu-i tăină? Nu știu cum. Mă, malcă nu-i zgrijă că îmi zgrijă la prima ta camera. Nu твой ce рацие. Недавно лежи ги обхвани. Не изглежда ми на ръгбиста така. Или то, защото няма дилно от схватката там. Айди, чао, хоро. А, стой, какво ще правиш тук? Тя ще е да тръгва, сирям, то стана си един пулва. Я приближи малко да видим кота. Ще изтарам. Добре. Тръгваш ли, бе? Чао! Айди, чао! Поздраве! Ей, добре! Екип да не е това. Да не има някой друг тип екипа. Да не да прочетеш от задя фога. Че аз като ви една годях, че пише в Христова, какво пише там? Как ще напихли, мама? Това е невъзможно. Ти не ме може да не объркаш. Едно. Чек. Две. Значи не ли те объркал? Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайсет. Когато правиш най-агресивните приеси обаче? Аз ги направих 20 и спрях да ги изчакам. Авах! Само за грибцисти, значи. Това е моят измислен телефон. Домашния. 45. Сега се чи ме. Кво се смееш? Прави чупката. Кво е? С тя. И те изглежда малък. Ръката му. Че ли, че съм изпънал гърба, е? Не! Брат, си като труп, човек, какво да изпъриш? Фога, какво е това? Това е тук, е? Грешно изпълнение. Не, че ми изпъчи по-добре. Не, че ми изпъчи. Приближи ги всичко. Ей, тебе, върни, върни, дай на долу, малко, не долу, не долу. Дай на лево. На лево да е. Ето е спрямо. Аз го снимах. То се вря. Снимай Генчо къв е талибанец. Чай, че по ще ми се карат, няма ми дадат повече камера. Е? Няма ми дадат повече камера да снимам. Цялата трябва да се стръпчу. Как и качете да беше спрямо? Браче, таре не се излагай. Ти, газа и рамото, лактите са ти в една позиция. Не ми замръзна ръката. Лакът, рамо, дух, светли.
Тянка, дай един пас за милиони. И това го засних. А? Да се отдръпнем, да не приличам. Ще се спука дисплея на камера. Тоест съм грозен, ма че пък тук. Брачет? Заиграваш ли със зумчето? Ага. Дали ще да играем тъч ръкви, ако остана? Шест минутки. Па марката е някой не знае. Панасоник. Да, е Панасоник. Панасоник ли? Да. Добре. Що не обърна кънт? Не минути. Пас! Цицо! Аре, Бобка, що не го разкъса, е? Изплаших се. На дясно, пасай на дясно. Аз се лъзна, го е. Пасай на дясно, момчета. Или? Бе, наби му се, бе. Фога. Ей, сега. Слати, гледай какво прави. Фога на дясно. Или? Ме, Бобка, какво Бобка, ти отново финтове забравя на коя страна да подаваш, бе. Финт лява подаваш, да. Ще е спортово. Кастана е! Чакай. Ще са 52 милиона. Кой? Ай, къде е, дай глина. Няма, бе, тук е. Айде, бат милиона. Бях на за отсида. Дали, бъде. Как е? Оп. Тя ще е до 8 днес като нова. Евгений? Той ли? Да, само ви го правите различно, момчета. Милка, знае ли? Само ви се да. Разминава. Тя къде е, това, къде е тази зала? Дай ще ви закараме тия работа. А, тя ще дойде тук. Страти ли? Не, не. Ние да закараме екипа на страти. Не, тя на работа. Ние е Кристина. Нали не от къде? Нилка ще дойде. Тя е на тренировки. Тя каза, че там ще го даде на някакво момче. Той екип да го занесе на страти. Той. Да. О, няма да го дава, нали? Не, не, да, точно това е ние да учим да го сменим. Спокойно, не, няма да го дава. Да, разбрах за какво. Ага. Много поздрави от мен, Калуяни. Коста, я ги снимай. А, спре го, не мога аз.